Професор Елена Кутева, дъщеря на Филип Кутев и директор на Национален фолклорен ансамбъл Филип Кутев, е гост в предаването на Чаша вино. Ансамбълът тази седмица гостува в Благоевград. Много ми е приятна тази среща. На здраве. Да, здраве. Много благодаря, че приехте поканата да сте гост в предаването. Благодаря, че ме поканихте. Ансамбъл Филип Кутев гостува в Благоевград. Разкажете повече за този артистичен проект. Ние направихме една програма, която да има предимно от последната ни премиера танци, песни и музикални произведения за оркестър. И от друга страна пък да е така шарена и да бъде, според нас, интересна за публиката тук. Затова включихме и едно хоро, не хоро, един танц, който се казва Мълчаното, македонски, който е така, може би, най-естетският танц, създаван в ансамбъл Филип Кутев, женски танц, който много се харесва. Много се харесва и специално го включихме тук за този концерт. Съобразявате ли програмата с местата, където ще поднесете концерт? Съобразяваме, не в пълна степен, разбира се, но съобразяваме, ако сме ходили и имаме една програма, естествено правим друга програма в следващия път, така че съобразяваме. Пълни ли залите ансамбъла? Слава на Бога, да. Слава на Бога, да. И слава на Бога, по-голямата част от нашата публика са младежи. Това е много, много хубаво. Това е, може би, най-хубавата част от пълненето на залите. Тоест, фолклора се харесва на младите хора? Очевидно се харесва, приемат го. Идват много от клубните, от клубовете по танци, които са, може би, десетки хиляди вече в България, така че, естествено, танците са нещо, което енергизира, а песните така са повече за душата. Така или иначе, пълним залите и има много млади хора, това е много хубаво. Правите нощ на ансамблите. Това е втората година, в която се случи, нали така? Втория път. Първият път беше през май, на 11 май, сега на 11 ноември, втори път. Този, който беше през май, беше ансамбъл Филип Кутев, ансамбъл Пирин и Тракия. И сега същите. Така. Същите, само че всички ние бяхме, така решихме, когато се съветваме с колегите, всички да имаме други програми. Тоест да не повтаряме това, което е било предишния път. Как се роди тази идея? Идеята е на продуцента. Продуцента е Артишоп или Бършуш. Така че това е тяхна идея. Ние сме изпълнители. И получи ли се проекта през май месец? Получи се и през май беше препълнена залата и сега беше препълнена залата, така че очевидно се харесва. При това много от хората, които аз знам, които са били през май, дойдоха втори път, което е много хубаво. Вид съревнование ли е това или е общ продукт? Как да кажа сега? Съревнования между всички артисти винаги съществува, което е един плюс. Ако не се съревноваваш, няма да вървиш напред. Този проект Нощ на ансамблите един вид съревнование ли е или може да се нарече общ проект, общ продукт културен? То е общ културен продукт. Много ефектен. Но аз мисля, че съревнованието винаги съществува. Даже съществува между две певици от един и същи хор на един и същи концерт. И ако няма съревнование, ако няма това желание да се представиш по-добре от другия, просто няма растеж в изкуството. Това е нормалното. Нощ на ансамблите, ето сега има нощ на театрите. Даже в събота е нощ на театрите, която се присъединява към нея. Нощ на музеите и галериите. Някак си като човек културния живот отива в нощната част.
Няма лошо. Няма лошо. Обаче младите хора се чувстват по-комфортно, по-уютно и така имат потребност от изкуство в тази част на денонощието. Добре, в този смисъл важно ли е да се съобразяват хората, които се занимават с изкуство и хората, които се занимават с фолклор, с потребността на публиката, да вървят по нейния вкус, да вървят по нейния, как да кажа, така по... Да се интересуват от нейните желания. Не. Много категоричен отговор. Точно обратно трябва да бъде. Точно обратно. Ако искаме да има изкуство, да има качество, да има естетика, да има етика, да има морал, да има енергия, тогава се върви по обратния път. Правиш нещо, което трябва да бъде качествено, задължително. В съответните норми, дали ще е опера, дали ще е фолклорен ансамбъл, дали ще е филхармония, няма значение. Правиш качествен продукт и вече намираш начин да събереш публика, да я прикоткаш публиката и да почне да те харесва. Пътят трябва да е обратен, защото духовната нищета, която за съжаление в момента е доста разпространена, няма да се преодолее, ако се съобразяваш с нивото на публиката, а обратно трябва публиката да се стараеш да повдигнеш нейното ниво, да й внушиш някакви морални стойности, етични ценности. Нещо, което най-много липсва в днешно време. Тоест, у нас. Наистина, да, трябва да бъде посоката от обратна, сцената да, към публиката, за мен, обратно. Да. Да. Защото наистина би било пагубно. Между другото, има такива залитания, то резултата се вижда в последствие. Да, да, да. Вие с какво не бихте направили компромиси в ансамбъл Филип Кутев? Ни компромиси не правим. Ние не правим компромиси с най-важните неща, с качеството, професионализма и художественото ниво. От тук нататък и компромиси. Понякога може да има, да не можеш един костюм да сложиш, а друг да трябва да сложиш, защото, примерно, не е изсъхнал. Тоест, такива дребни неща, които не влияят на качеството, може да има компромис. Но с качеството и с нивото просто не бива. Във времето, в което ансамбъл Пирин, ансамбълът на Благоевград, беше толкова на върха на славата си, популярен из целия свят, си спомням колко сериозна беше конкуренцията при входа на артисти, за да влязат в ансамбъл Пирин. Да. 3 мм, може би, поне такива бяха легендите от обиколката на ханша на дадена танцьорка или височината, не се допускаше да влезе артист. Правилно. Така ли е? Правилно. И до ден днешен. Правилно. При вас да бъде така. При нас се подбират по качества артистите, които постъпват. Съответно, дали е певица, дали е инструменталист, дали е танцьорка. Ако има две еднакви като качества, но едната по-красива, ще вземем по-красивата. А трудно ли се работи с толкова много хора? Ансамбъл Филип Кутев, танцьори, не е толкова трудно. Ако има дисциплина, ако има добро отношение към артистите и съответно, ако се върши работа, не се мутаеш, мисля, че не е трудно. Макар, че артиста си е артист, нали? Винаги има нещо, което е артистично и човек трябва да се съобразява с това. Добре, вие сте дъщеря на Филип Кутев. Неминуемо, може би, пътя ви е по някакъв начин предначертан да се посветите на фолклора, да се посветите на музикологията, етномузиката, още ви е занимавате. Идея да знам, сигурно е така, макар че аз преди да ме назначат за директор на ансамбъл, аз въобще презумно ми беше минавало, че мога да се занимавам с това. Имах си свои научни изследвания, своите студенти и така нататък, които допираха се до фолклора, разбира се, но беше далеч теория на музиката, съвременна музика, древна музика. Очевидно е било писано, защото нищо случайно според мен не става. И случайността, не знам, случайни неща няма. Очевидно е било написано някъде, за да се случи. Но в началото ми беше много трудно, защото хабер си нямах. Много артисти, определени отношения вътре,
Аз идвам от друг свят. Аз не мога да ги възприема, те не могат да ме възприемат. Трудно беше в началото много. Докато събрах добър екип. Това е много важен. Много е важно, да. Вашата формула за успеха, кое е според вас? Кога се казва, дето успели сме в този момент? Ами мисля, че на първо място е работата. Работата и усилията, които трябва да се полагат ежедневно, просто за да направиш нещо и то да тръгне и да продължи да върви. Ежедневни усилия. Без това, колкото и голям гений да си, нищо не можеш да направиш. А колко часа репетира ансамбъла? Ами както всички на място, едновременно репетираме 4 часа. Както всички състави, подобни, т.е. всички сценични състави, музикални. И след това има самостоятелна работа, допълнителни неща и така. А любопитни, така ми беше първата дума, която исках да задам листе, но по-скоро, може би любопитство не е точната дума към работата на останалите ансамбли. Речем ансамбъл Пирин, ансамбъл Тракия. Да, надниквате ли в техния репертуар това какво правят? Естествено, не си ходим на концерти. Аз мисля, че всеки от тези три ансамбъла си има свой облик, свой ампула, свой репертуар, свой маниер, свой начин на звукоизличие на хоровете, ако щете. Така че всеки си има свои специфични особености, свое място, което е непоклатимо. И ако има съревнование, то може да върви само по пътя какво повече ще направиш, а не кой е по-добър, защото по този начин не бива да се определяме. Всеки си е различен, има си свое лице и си има място с това лице в културата на България. Най-характерното с ансамбъл Филип Кутев, което е било, е и го следвате като линия. Ами това, което следваме и аз и колегите ми, е никакъв компромис с професионализма и с художественото равнище. Никакъв. Това е основата. Да. Полетнала е Тодора. Е, пеем си я, да. Тя ни е визитната картичка. Визитната картичка на ансамбъла. Да. Тя също с народна песен ли? Тя е народната песен, е само два такта, които са даже по-хороводни и те продължават безкрайно с въртенето на текста. И баща ми от тези два такта е направил една хомофонна песен, която е не толкова характерна за българския фолклор. И то в една триделна форма. И така ли иначе смятат, че това е фолклорна песен, а тя не е фолклор, тя вече е авторска песен, която е доста далече от първоначалния вариант, от автентичния вариант. Какво ще не знаем за Филип Кутев? Сигурна съм, че са ви питали колеги, различни медии. Какво? За него като личност. Какво не знаем ние за Филип Кутев? За баща ви като личност? Ми, сигурно много неща. И аз не знам много неща. Ами, това, което се знае, че той беше много общителен човек. Беше много реално гледаш на хората. Предпочиташе да гледа към добрите страни и на това ни научиха вкъщи. Беше... Всяка вечер беше на концерт. Или на театър. Всяка вечер просто. До края на живота си. Имаше огромен багаж от музикална литература, всякаква. Не само фолклор. Познаваше фолклора на България много добре от детските си години. Беше много организиран, ставаше в 5 часа сутринта. Много организиран човек беше и ни научи на... Общо взето бяха строги нравите вкъщи. Наред и дисциплина и на уважение към хората, на уважение към по-възрастните, към колегите, към всички. Това са така основни неща. Имаше една атмосфера на поддържане на така висши етични ценности в семейството. И от баба ми, и от майка ми, и от баща ми. Губят ли се сега тези устои според вас във времето? Това по какъв начин влияе на живота ни?
Ами, за съжаление, в последно време системата на ценностната система просто е унищожена на българина, почти изцяло, и трябва да се създава наново. Това е много тъжно, защото без това един човек не може да израсне по никакъв начин. Нали? Трябва да има критерии, по които преди всичко да уважава и обича себе си, за да уважава и обича другите. И да може да работи, да бъде полезен на себе си и на всички останали. Край на края, това са ни задачите в живота, вероятно. Затова се раждаме тук или там с определени задачи. Но ако нямаме тези критерии, ценностни критерии, ние сме загубени. Това е нещо, което, за съжаление, в последно време виждам, че не само аз, разбира се, че липсва. И се стараем поне с това, което правим на сцената и със собственото си поведение, разбира се, да поддържаме някакво ниво в този смисъл. Фулклора може ли да помогне? Може. Значи фулклора, българският фулклор специално, който е изключително богат, породи насояването на много култури и в него има такива модели и музикални, и пластични, и свързани с костюма. Модели, които носят много мощни послания. Послания, които са преживели през вековете. И те са послания и етични, в голяма степен, духовни послания. И мисля, че ако песента има един вид духовно послание, то танца с метроритмичното си богатство има други послания, които са насочени повече към енергетиката. И даже наскоро не бях чела, отдавна съм го чела това, но наскоро така се случи, че го казах. Учителят Дънов е казвал, че различните метроритмични формули на българския танц влизат в синхрон с различни органи на човек. И когато ги упражняваш или ги слушаш, те поддържат живота, здравето на съответния орган. Така че танца си има своето много мощно и здравословно послание. Както и песента, разбира се, както и музиката. Значи, и духовни, е и енергийни послания. Наздраве! За фулклора и наистина за неговата мощ в много посоки. Наздраве! Фолклорът възпитава, фолклорът лекува. А това, че толкова много хора се обърнаха напоследък към точно тези фолклорни клубове, в които танцуват, в които се занимават с нещо, това е чудесно, нали? Ми те намират хоби, което им носи здраве, например, и радост. Така че не случайно те се размножават така. А вашето отношение към този самобитния фолклор, който се съхранява от самодейците. Към всяко читалище има самодейци. Това е прекрасно, това е поддържане на... Така ли иначе фолклора в онзи вид, който е бил, той не може да съществува, защото вече реалността е друга, културата е друга. И той може да се поддържа само в такъв по-изкуствен начин, с любители, които носят, помнят нещо от баби, от майки и така нататък, и го предават на другите. В този смисъл е много полезно поддържането му. Все пак, когато отидем на Копривщица, ето следващата година ще има поредната Копривщица, виждаме на едно събран какво богатство е и виждаме, разбира се, колко някои неща са се променили. Когато правите програмата, правите един проект артистичен в ансамбъла, как се създава точно този процес? Много ми е любопитно на мен. Ами всеки автор си подбира от съответния пласт фолклорен или област, подбира какво да му бъде модела, който да бъде разработен, преработен, аранжиран или по този модел да бъде написано някакво ново произведение, съчинено. Това вече е въпрос, който
Едно е общата концепция за дадена програма, а друго вече как всеки от авторите ще я реализира. Там вече е почерка на всеки един от тях. Казвате, че направите компромис с качеството, а по отношение на модерността, на иновациите, някакви да се правят неизбежно елементи. Неизбежно е. Никой не може да съчинява сега така, както Филип Кутев или Маргарита Дикова. То просто би било ненормално. Все пак това е преди 50-60 години. Сега авторите, композитори, хореографи имат друго виждане, друго чувстване на сцената. Сцената има други изисквания в днешно време. Естествено, да, както всички композитори, независимо дали с фолклор се занимават или с друга музика, то се променя, стилистиката се променя. Всеки следва своето амплуа и своето равнище. Как се отнасяте към, да речем, упреци, които казват, че по този начин се губи същността, основата, защото има такива подхвърлени обвинения, че се вкарват нови, модерни, различни елементи в програмата и на ансамбъл Филип Кутев, и на ансамбъл Пирин, и се бяга от същността. Ами тези обвинения ги има от последните 63 години, доколкото на мен ми е известно, че се разваля фолклора. Но това, което е на сцена, то може да вземе есенция фолклорна във вид на песен, на мелодия, на ритми, на съчетание на цветове и костюми, но не може да повтори фолклора, защото това е сцена. Сцената има свои изисквания. Ако един танцов състав седне да върти едно хоро автентично, публиката ще си тръгне втората минута. Същото се отнася и до песни. Естествено, винаги имаме автентични песни на сцената, винаги съчетаваме ги. Нали, винаги имаме в програмата и това. Но всичко останало е или аранжирано, или обработено, или написано на базата на фолклора. Това е сцена, това е вече професионално изкуство, а не фолклора онзи, който е бил на село на време. Не е възможно. Въпросът е да се спазват някакви закони, които да приближават максимално това, което се прави от автора до това, което е първоизточник. Но това е въпрос вече на талант. На талант, на ерудиция, на много неща. Но преди всичко на талант и на ерудиция. Голяма истерия предизвикват Lord of the Dance и други подобни формации, които показват някакси чуждите характерни особености, фолклор на други държави. Да, да. Можем ли ние да предизвикаме подобна истерия, да речем, гостувайки в Англия? В Англия, като бяхме, в залата плачеха по време на песните ни и крещяха по време на танците. Така че очевидно, че има реакция в... Де да знам сега, в чужбина повече ли е, или по-малко, отколкото в България. Във всички случаи ни приемат много добре. И не само нас, разбира се, и другите ансамбли. Казахте, че сте ценител на виното. Да. Това ми е по наследство от баща ми. Баща ми имаше колекция от много подбрани и си подбираше много внимателно вината, откъде, какво, кога е правено, каква е годината и така нататък. И той като си отиде през 82 година, вече след него, постепенно не изпихме всичко, естествено. Цялата колекция изпихме. Защо не сте я довършили? Допълваме. Добре, това е чудесно, още повече нашето предаване се казва на чаша вино. Така че, вие за какво бихте вдигнали на здравица? За какво бихте вдигнала тост вие? Кои са най-важните, най-ценните, най-стойностните неща в живота, за които се струва човек да се бори? Бих вдигнала на здравица за това България да върне достоинството си. Да се върне достоинството на хората, да се върне самоуважението им, да се върне духовността. Т.е. България да не изчезва така, както в момента наблюдаваме. Не като територия, разбира се.
Бих дигнал за България. За България. България има своите интелигентни хора, има своите умове. Кое е пък тази част от, да кажем, че чашата е наполовина пълна от това, което ви дава увереност и радост, че нещата могат да се получат. И наистина да бъдем задружен народ, наистина да бъдем като един ансамбъл, който танцува, ще танцува, който пее, ще пее, който свири, ще свири, който свири най-добре, ще свири най-отпред. Мисля, че преди всичко трябва да се преодолява негативността, повече човек да се заглежда в хубавите неща, защото никой не е само черен или само бял, нищо не е само черно или само бяло. И би трябвало по този начин да гледаме и на историята си, която е много древна и много мощна. И да приемаме тази история с всичките плюсови и минуси. Но да се стараем същевременно да следваме повече положителните неща, да се усмихваме повече. Да, наистина, да вярваме повече в себе си. Да учим децата си на това да вярват в себе си, да бъдат усмихнати, да бъдат... Да им внушаваме качеството самоуважение. Наистина никой не е само много-много добър, много-много лош. Във всеки го от нас има по нещо. Единствено само бялото вино е бяло, червеното вино е червено. Да. И тук трябва да ги оценяваме с тези си достоинства. Бялото за бяло, червеното за червено. Вие с кога бихте изпила една бутилка вино? С кога бихте споделила една чаша? С много хора. Но може би в най-скоро време с сина си, снаха си. Ага. Та къде са? В България ли са? В Лондон. В Лондон, защото да. там пребивават ли или? Ми да, те просто там завършиха, останаха, намериха си работа и за сега са там. Защо така се получава? Ето, вие сте наследник на един голям българин, Филип. Знае ли човек? Вашите деца в Лондон. Знае ли човек защо така? Това са някакви пътища, които са неведоми за нас, откъде идват, кой ги командва. Но се надявам, че в един момент ще се върнат. Ами аз да ви пожелавам ви, наистина първата възможност, която ще имате да изпиете една бутилка вино, да бъде с вашите деца, защото наистина, като че ли така най-голямата болка за един родител е отсъствието на децата му за по-дълго време, и ще ви подарим една бутилка. О, благодаря. Червено вино. Червеното вино ми е любимото вино. И в песните се пее само за червено вино. Освен имало, както казваше покойния Качулев, има само една песен за бялото вино, в която се разказват: ах ти бяло вино, защо не си червено? За да се получават хубаво нещата, песните, танците, това човешко веселие, със сигурност виното има нещо общо, нали? Не мислите? Естествено. Даже баща ми имаше една такава фраза за много хубаво вино: ти го пиеш, то доброто ти мисли. Добре, аз за червеното съм чувала: ти ходи, аз ще те стигна. Така че да прибавим към това и всяко нещо с мярка, което, разбира се, важи за всички неща от живота. За всяко нещо, да. Да, мярката е особено важна. Благодаря ви много. И аз благодаря. За този разговор на чаша вино. Радвам се, че изпих чаша вино в компанията на истински ценител на вино. Благодаря. Това е благодаря. Това е ваше вино. Това е вино от на телевизията, Западна България, етикетирано от телевизия Арц, от нашата телевизия. Благодаря. С удоволствие ще го изпием. Професор Елена Кутева, гост предаването на Чаша вино по телевизия Арц.